Когато си слаб, послушай какво ти казва Бог. Не се обезсърчавай, не бъди слаб и аз ще изясня нещата за теб. Пътят към царството не е толкова гладък, нищо не е толкова просто. Ти искаш благословиите да идват при теб лесно, нали? Днес всеки ще се срещне с горчиви изпитания. Без такива изпитания любящото сърце, което имате за мен, няма да стане по-силно и няма да имате истинска любов към мен. Дори и тези изпитания да се състоят само от незначителни обстоятелства, всеки трябва да премине през тях. Просто трудността на изпитанията ще е различна за всеки човек. Изпитанията са благословия от мен, а колко от вас идват често пред мен и молят на колене за моите благословии? Глупави деца! Вие винаги мислите, че няколко благоприятни думи се считат за моята благословия, но не мислите, че горчивината е една от моите благословии. Хората, които споделят моята горчивина, със сигурност ще споделят и моята сладост. Това е моето обещание и моята благословия за вас. Ако усещаш Божията любов, кажи Амин.